Happy anniversary, baby. Oh, I love tanks. 素晴らしい戦車だな。I love tanks. Yeah? Здравейте, аз съм Шелхи, Ексмен Бампъй, както виждате днес играме GTA 5 онлайн и днес ще играме едно състезание, което е с мотори и е с доста рампи. Сега пускаме, както виждате 4 човека сме само, никой не е влезна и съответно ще играме 4, колкото толкова. Както виждате в описанието си пише, че състезанието е за бати и ако има къстъм vehicle ще бъде добре, но ние нямаме, тъй че сме ги изключили да бъдем всички равностойни и то директно като гледам ние на батито. Избери си ключовете, давай continue, не залагай, няма смисъл. Или пък заложи, не знам. Не, няма смисъл. Я ви сториш кой ще изпраме колко игри. Добре, той има 30 игри общо, 5 и то 5 загуби. Чакаме, нали бяхме... Колко човека са? Уж бяхме 4, пък аз само 3 видях. Сега ще видим. 3 сме май. Единия май е лефнал. Еми, 3. Само гледай да не си на трета позиция. На обиколки ли е това? Да, обаче аз го направих на една обиколка, защото е 4 мили нещо. Много бе. Тука, майко! Това направо... Как се беше засилил... И той и ние направо ни отнесе все едно. Наистина ни отнесе така в реалния живот. Удари се и двамата. Бум! Първата рампа. Мале, ти за малко щеше да докосиш това. Той се качи на... Как умрях, бе? Еми ти като се завъртя и това май те свали. Са 3 часа респаун. Добре, той се качи на горното. Тази стилка дали ще успееш? Сега не се превъртай. Не, няма да успееш. Добре да факт, това е impossible, бе. И другия се самоуби. Я търси друг начин. Или се засили още. Освен малко така да завия на скок. Наляво. Ми давай. Той другия човек, виж го какво прави. Стига, бе, това вече е... Късмет. Да се удариш в стълб и да паднеш. Добре, освен да се засилим повече, аз друг начин. Ами то по принцип оттам трябва да си засилката, откъдето ни пуска. А ти видя ли го един откъде какво прави? Не. Единия си, виж, той си кара по картата и сега търси начин да слезе там. Само гледай да не се удариш това горното, че... Това е impossible, бе. Ти поне там, ако беше слезнал... Я ако искаш намери друг начин, бе. Чакай. Добре, сега на къде? Надясно. Бързо. Сега? Наляво. Карай по пътя. Да, внимавай. Напред, напред, напред. Още. Тука вече. Нагоре? Да, от това. Сега се качи по някакъв начин. Наляво. Дай сега по пъта. И сега от тука през това. Долу ли си? Еми, друг начин няма. Само гледай да не умреш. Или пък от тук отляво мога да минеш, бе. От тук отляво се пусни, надясно. Мале, това много време отнеме. На втора позиция сме, някой да не го е минал случайно, бе. Трябваше да минеш от другото платно. Айде де. Добре. Втора позиция, някой го е минал. Как? Той е 4 минути пред нас.
Той един ще бъде DNF и ще садне. Добре, 5 минути на едно такова се въртяхме. Единия вече се е саднал. Не знам изобщо къде е. В момента виждат има един пред нас. Я виж колко чекпоинта остават. Мале, ние сме едва в началото. Втори джъмп. Мотора си мина, ние останахме. За какво ние да минаваме пак и ние? Да не сме луди. Ау, ей сега ще заболи това. Късмет. А после видя нали какво ни чака тука? Да. Бог знае къде трябва да се изстрелваме. Той още ли се мъчи на това, бе? Ние от самото начало, от втори опит, ако бяхме тръгнали да търсиме такова, щяхме да сме вече доста по-напред. Няма да успееш. Добре, бе, тия как са направили тия чекпоинтове направо... Къртят. През 2 см. Точно пред рампата. Как може такова нещо? Добре, я виж сега още колко чекпоинта. Добре, вече го настигаме 3 минути. Може би има някакво затруднение. Това е горе. Горе? Да. Давай от тук се качи. Тия са го направи това състезание пълна боза по него сега. Слагали са си ей така рандом. Това и аз можех да го направя. Даже по-добре щях да го направя, може би. 7 минути до сега. А това колко 4 мили ли каза? Да. И то няма значение милите. То ако го направят някакво impossible и 20 мили да бъде. Аз пак и 20, 0 и 20. Тук по рампата. Гледай да хване чекпоинта, че можеш да не оживееш. Аз го хванах да има. Вече беше легнал. Дигни гумата. Сериозно? Добре. Добре, това как? Я не давай толкова газ. Просто и така гледай да паднеш. Леко. Добре, този човек толкова ли... А пак този моторите направи толкова твърд някакъв, без... Направо ще опитам чекпоинта. Право вече. Давай, засили се. Днес нещо... Настроението е бах ти... Това е impossible. Не, хващаш го. Хвана го, добре. Един човек се наслужава на мотора. И защо май не се опитва, внимавай. Я виж колко чекпоинта? Добре. Още 26. Има надежда. Не са чак толкова, да се надяваме, че няма да има някакви шибани рампи. А това смята, ако бяха повече хора, какво ще става? Това вече направо прекали. Как се обърна... Тук има рампа сега, май. Поне като гледам къде е чекпоинта. Да, има рампа. Марец, ако влезеш тук вътре. Какво? Я влезеш в гаража, трябва да таковаш. Ако мога. От тук няма май да можеш. Давай търси вход. То пак къде сме? Аз опитал тук да скочи, че... Не, я дай напред. Тук, от тук директно, да. Те са сетили, бе. Давай нагоре. Мале хора, това състезание е направено impossible някакво. Чекпоинтовете са слагани... То човека не знам изобщо дали се опитвал. Той го направил чисто за къстъм. То така си го... така си пише в описанието обаче. Да, ама трябва да го направя така, че да е възможно и за без къстъм.
Не всеки има възможност да си купи мотор. Добре, какви са ти умирания сега? Затова пише, че мотора, нали, да е такъв, направим по-някакъв си. Той като е тунингован, помежду другото, като падаш, нали, по-рядко можеш така да изпаднеш от мотора, не знам защо. Има някакъв такъв апдейт. Я виж сега още колко? Добре, още малко. Скоро мъката приключва. Рампа! Не вътре, бе. Това май е отгоре на сградата. Не, май не е. На пътя си е. Да. Ако сега през тия храсти, давай хвани го е така отстрани. Фул. Другия човек не финишира ли, бе? Я виж. Не. Или пък е. Не, още се вижда на картата. Това кога ще го оцелиш? Добре. Вече се бориме само за чекпоинтовете. То се видяло, че това състезание е направено по много хубав начин. Дясно си. То е направено само за къстане. Той човек е казал, обаче... Ама не е казал, че е задължително. Това кога ще го направиш? Ами кажи. То ако не ти е тунинговано, нищо няма да направиш. Ей, като в момента. Според мен по-добре изобщо не скача, да отиди директно в гаража. Той е финишира най-накрая. Смятайте, отнемо 12 минути за да финишира. Ние сега някъде след 2-3 минути също ще финишираме. И другия май някъде напред, бе. Добре. Сега след това завойче трябва да хванеш чекпоинта. Не, всъщност е и това. Вече го хванал, давай. Засилвай се. За ако беше паднал направо, не знам какво ще стане. Поне да носи заслужало парите. Най-накрая. Виждаме светлина в края на тунела. Ние това го направихме за 12 минути, а той... Добре, ние не сме били, значи 3 минути зад него, бе. Това значи пълната измама. И така, хора, завършихме на втора позиция. До сега, като спектейтвахме третия, осъзнахме, че той не си е правил фрирън, а до сега се е опитвал да мине все още това нещо. Там, дето ние се забавихме. Да, така че смятайте, това състезание просто е най-проклетото на света. И това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесал го след един коментар и се молите за наш канал, за да не всеки ден Боричак с нас. Ще се видим в следващия клип. Чао!